Това е установила фирма Omonit, назначена от столична община за мониторинг на дейността на дружеството. В края на 2000-та година Софийска вода подписва договор, с който става концесионер на водоснабдителната и канализационната мрежа на София за период от 25 години. Представена е инвестиционна програма на стойност 790 милиона лева. Според Omonit обаче, договорът за концесия не е от полза за столичани. Нашата оценка по отношение на стойността на проектите, заложени в тази инвестиционна програма, са така доста надути, доста необосновани, без технологични схеми, приети и обосновани, на сума около 140 милиона. Акционерното дружество предоставя нереални данни за дейността си, твърдят от фирмата, извършваща мониторинг. Въпреки монополното си положение, Софийска вода реализира финансови загуби. Това поражда съмнение относно финансовите отчети на дружеството. Има много неизпълнени клаузи, заради които договорът на Софийска вода трябва да бъде прекратен. Председателят на Асоциацията за противодействие на икономическите измами Димитър Динев заяви, че по проблема може да бъде сезирана и прокуратура. Изпълнението на договора за концесия на водоснабдяването на София обвини Софийска вода в погрешен модел за управление на водоснабдяването на столицата. Като грешка се посочва невъзможността на Софийска вода да намали течовете по водопреносната мрежа. Ангажимента на концесионера да намали загубите през 2006 година с 50%, т.е. те да станат 32%, е недостижим поради факта, че в момента загубите са 62,6%, което е за периода от 5 години намаление с 2%. За реалното състояние на физическите загуби в града може да го е красноречив факта, че през 2000 година за водоснабдяване на София са консумирани от, са доведени от нашите водоисточници 265 милиона кубически метра вода. За миналата година те са 240 милиона. Софийска вода предвижда да инвестира в водоснабдяването на София 790 милиона лева за 20 години. Ако цялата инвестиционна програма се осъществява през цената на водата, тогава цената на водата ще да бъде не лев и 20 плюс 20% ДДС, а лев и 44, а ще да бъде 2 лева. Сега лев и 44 за нас е недоказана и необоснована цена и ние сме го написали това във всичките си доклади до столична община, именно поради факта, че данните, които са заложени в финансовия модел на Софийска вода, са неточни и според нас и не отговарят на действителните разчети. Изпълнението на решението за увеличаване на цената на водата на лев 44 за кубически метър е спряно от областния управител на София.